Здравейте, приятели! Тук е отново Добро. И днес исках просто да ви покажа как точно аз и Emacs Mobi си строим нашите проекти, нали? Като разбира се, не знам какво ще правя. Но ако някой има идея за следващото видео, напишете я отдолу. И аз ще приема салост. Така, сега нека видим какво тук ще правим. Само да поставя тези неща. Така. Нека видим какво да правим. Чакайте малко само да правим едно нещо. Какво ще кажете да направим една хубава къщичка? Да, това ще бъде най-добре. Така, любимото ми на мен дърво. С комбинация с бяло. Също така малко брик слапс. Малко брикс. Какво да бъде покрива? От брикс или от дърво? Не, аз ще заложа на брик. Добре, хайде. Брик стейр. След това този път използваме Black Stained Glass. Да, използваме други. Така, за сега това. Така, нека започнем. Като от ето тук. Да значи, че клипчето ще бъде на епизод, защото бандика ми позволява да снимам само 10 минути. Така че ще има продължение. Упс. Така. Нека бъде толкова дълга. И чакайте тук. Аз мисля да изпускам тия зверечета. Ще си го образявам. Така. Упс. Отново упс. Да. Нашата мишката обаче ми е... Чакайте малко. Controls. Идеално. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Едно, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 4, няма значение. Така. Разбира се, сега ще работим на креатив, защото все пак ако направя къщата на Survival, аз по вас по-добре започна серии, нали така? И ако виждате едно simple лого от лявата страна на екрана, това е грешка, която не биваше да правя, няма значение, просто я игнорирайте. Може да се нарече технически проблем. Така. Тук. Тук и тук. Упс. По-ще питам, къде сте зъбите, бе, човек? Зъбете ми паднаха отдолу.
паднаха долу. Да. Извинете ме. Просто не съм в настроение за пеене. Не знам защо. Настроение за пеене, докато утре имам... Докато утре имам тест по математика, който е решаващ. И аз, вместо да преговарям, си правя клипче на тема Майнкрафт. Що не? Опа! Тук има още какво се прави. Има нещо. Много обичам тая шоколадова поредица, така се каже, от бял и черен шоколад. Просто много ме напомня за едни шоколади, които съм ял, когато се обърках 2000 пъти, които ядох, когато бях малък. И просто оттам ми иде манията да правя бял черен шоколад, така имам предвид пот, така се каже. Шоколадов пот. Шоколад. Дояде ми шоколад. Така. Сега. Кога? Опа. Аз съм Симо. Няма че. Така, клас. Упс. Любимата ми фраза. Упс. Добре. Да, забрах да взема още едно нещо от The Free Shop. От The Free Shop, така се каже. Къде? Ето го. Така. Започваме да ги радиме така. После ще видите за какво са ни. Ако дори вече не се досещате, някой от вас, професионалисти на Майнкрафт. Опа! Олеле! Майко мила! Ако може да не обръщате внимание на това, което ще направя сега, само да знаете, вие това го направите около цялата къща. Аз просто съм голям идиот и не мисля за нищо. Освен за глупости. Така. После... Опа, какво правя, не съм... Мъга. Бум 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 бум. We love to shake your hands in the air. Не ме съдете, че пея. Не е незаконно. Така че